бях в Русе. Успях оттам да се свържа с теб, защото научих неща. Сигурно много интервюта си давала, за това си говоря много, но аз държа и тук да говорим за това, което се случва в този град, за деца, които от цяла България идват, деца с проблеми. Запознах се с Илян. Да. Давам ти думата на теб. Това е невероятно, което Добре. ти, Владо Въргала Да. и хората от Русе правите. Благодаря ти за щедрото ти сърце, за това, че даваш ефирно време да се говори за други хора с хубави сърца, с светла енергия, които искат да правят възможно най-добър, пълноценен и достоен живота на деца с специални образователни потребности. И за твоите зрители е така. Ти ми се обади от Русе в компанията на Илян Русев-Скури, така известен в почти цяло Русе. Това е изумителен човек, който се занимава точно с дечица с специални потребности. Аз също се запознах преди няколко години с него и смея да кажа, че неговото семейство е и мое семейство и сме много, много, много близки приятели. Давам и сърце, и душа, и енергия, и сила за това да се сбъдне мечтата на неговия син, Александър Русев, който преди години отлита от този свят след много тежка болест. Няма да не влизаме в подробности, но той завещава тази своя мечта на семейството си и баща му се заема да прави това, което той е правил преди това с дечицата в басейна. Той е спортист, пловец е бил. Тук има снимка, фондация Александър Русев. Да, прекрасно момче, много светло момче, много добро момче. Аз, за съжаление, не съм имала честа да го познавам, но от всички разговори, които сме водили, от приятелите му, от това как самото семейство разказва за него, виждала съм снимки, виждала съм неговите купи, награди от тях, от дома им, които е печелил с плуване и знам, че той е някъде отгоре и всъщност подкрепя и продължава да се усмихва и вярва в това, че ще сбъднем неговата мечта, а именно създаването на водно-рехабилитационен център в Русе.